Идеално, тук мога се бърка, тук мога се бърка. Супер, става легло. Спалня. Два персона. Сега ще изкарам всичко да не разлива спалното, да е готово за после и после ще прибера пак и така. Така. Много неща, много чудо. Спални чували. Спални чували, мога тук така да висо. За момента. За момента. Това е новия сак от жената. Това ми е подарък от жената. Сакче с странично джобче. Цак, цак. Така. Тук вътре има тенджерки, тиганчета. Знаеш какво тиганч? Чисто ново тиганч. Ле. Чисто ново тиганч. Ле. Цак, цак. Това е капачето. Виличка и лъжичка. Гле, близотия. Гле, лъжичка, виличка. Разглезиха ма с тия неща. Това е джоб сигурно за лъжичката. Така. Еми добре, хубаво нещо, това е много практично. Още какво имам? Чашка. Някаква чашка, от какво е тази чашка? С дозички. 3 четвърти, 2 четвърти. Чудо. Това е хубаво. Цак. Готим. Това какво е? Някаква турбичка друга. Не се серчи. Не се серчи. Ехе. Не се серчи. Тук му слагаш разни неща. Да се бръснеш, да... Туалети разни и така нататък. Ето тук му да го слава това нещо. Цак, цак, цак. Идеално, това ми хареса. Така. Сега ще приберем това в сакчето. Така. Това, айде да го прибера и него. Няма, не трябва, но... Тъй. Тонко лонката, тя ще е за мероприятието. Как се вади? Браво! Това ми хареса. Измислена работа, гле. Супер! Това ти е работи. Остана. Добре, нека си засега тук. Така. Сега. Миньорски мъх. Спално помещение, спално. Идеално. Така, възгоничката, супер.
Перфектно. Направо чак ми хареса. Това е нещо влажно обаче. Трябва да го закача да изветри малко. Там ще спрем другата кола, да сме близо тук през... Или та ще спра там, ще ви измисля. Така, това ще е леглото. Възглавичката. Тук сега ще си взема си накача разни работи. Кот трябва, кот не трябва. И така. Тон колони, мон колони. Така, дръжката ще си прибере тук. Спален чувал, няма да ми трябва за момента. Така, дръжките са важни, защото всякът падне слънцето, ще стане много студено. Така, ще стане студено. Джоки, че идва. Успихни са! Ей го, бат Джоко, е! Ето, успихни са! Аз те посрещам вече! Добре, верно! На пазарува ли? Да, бе! Имаше дом, аз с това ще иди за оранжевия пазарува. Ама това е хубаво, че го пазиш! Много тънък да му имаш, майката! Много тънък! Още е ладно! Следа! Днеска е там, като застане облач и стане ладно! Еми неопрен. Е, аз не имам. Аз съм с тънкия неопрен, аз имам дебел, 7 мм. Е, сигурно, че не ми свети очите. Нямаме, нали ти казвам, аз бех... Спа драга се. Не, с нищо едно уличе, бе, човек. Бех тръгнал да обикалям, да гледам. Е, моята, аз се свалих. Некъде да... Само да ви се струва шантава работа и не е истина. Но ако набарам место, къде мога да си вада редовно, си изнасам от София с 200. Искам да се махам от този град. Ох, майко, и ти ли бе? Не, не, там не се живее, бе, човек. Имам там едно место, където мога да... Е, с това си работа, четворка. И мило. Четворка. Утре, че я разгледам, какво ще не... Сега аз си прех разни работи, по ние. Какво, защо, колко етажа, колко 13 етажа? Волта, 3 етажа, само според мен една 2 етаж. Волта, 3 и една. Това е пластика. Да, бе. Чакай, тук е много сложно стана, бе. Камъни добре, тука. Успява ли водата да ги гони? Всичко гони. Всичко гони. Всичко гони и аз затова служих е това, виж. Последното, защото тук не ги гониш. Трябваше много дигна наклона, а като дигна много наклона, пак гони другото. Ага. И ти го изнеси с мрежата. Еми, тази мрежа имах, тази сложих. А долу, колко вода ти... Откъде ти влиза долната вода? На долния етаж. Чакай само. Я дигни онова. Махни това, махни гумичката. Махни. Махни тази гумичка. Дай назад, татък. Дивай сега, там има две зъбчета, видиш и отпред. Да, не. А, така, иска... на една страна и го изкараш това. Има си, да. А, така. Е, тук сега, тук гуми сложих, може и друго да слово. Не ти, е, това е гумата. А това виж, ще кажа. Е, от тук. Чакам с една ръка. Има едни малко по-различни. Чакай се. Ама аз няма как да ти ги обясня. Пак са е такива. Гледа се. И един, не знам ти дали го гледа, един дебел, къде го даваха и по телевизията, къде било Нигерия. Ники. Да, гледах. На тоя му прих аз, драга, е това си го взима. И каза, че в Монголия работил с подобно. Е, го долния паш, виждаш. Вика много. Тук влиза.
хубаво върви. Добре, а колко вода ти отива надолу? От кое ти се регулира? Или то е само височината? Е от това, на... е от това се регулира водата. Да, виж? Да, да. Тя не е сгола, вътре като е сгола. Да, няма значение, аз да видя горе. Но виж сега, мали ли това зеленото? Махам го зелено. Виж, е тук долу пада тази фракция. Да, 6 мм. Е, аз също си прих една шантава драга, затова така ми е любопитно да видя кой какво измислил. Така, виж, тук излиза, тук голямото, като има малко пада отдолу, на долното ниво. Кот продължи, е, тук мога да се остава един прак. А може не, да се зависи. Остава. Ага. Може. Два. Два. Да, може да, три, може да го махна. Може и на трафаретки така, ма тия трафарети ма дразнат. Много ма дразнат. И това? Той много материал събирам. А, това е майната му. Ти събира това материал. Го чистиш. А? Това го чистиш на колко дена? На два дена. Да, бе, да, защото значи... нали, професори, ама трябва да се чисти. Чак, чак, само да ти кажа. Нищо, не. Не, джок. Само тези фунии не са моите, ама човек, не има. Гледай се, тази фуния много ми е хареса, аз за първи път работя така. Не, аз виж се. Ги направих с такава кутия и джоб. Така, махаш това. Чакай се. Махаш това. Не, не, стига, бе. Чакай да ти покажа, какво прас. И утре ти го правиш това, защо? Откопчавам това. Взимаш тази взимам стилка. Си контролата и ги връщам пак тия работа. Да, разбираш, тук ако има, значи има. Значи има, да. А тук, там надолу, няма почва. Тук, и е тук така. После, ако искаш, че ти нарисувам кошо, това ще го тия съм си направил аз. Ето, е това, е това. Така работа аз. Аз иначе си направих една друга драга, дето аз си я правих. Тази аз я правих, но тази копия на оригинала, разбираш, това е копия. Обаче с мои си и такива. Те ги нямат, повечето неща ги нямат. Виж, това е копия на оригинала. Това всичко, агли, всичко съм спазил, разбираш, да, оригиналното, да, което е. А то оригиналното на кутини. Оригиналното акин, аз само че си направих от неръждавек. Разбираш? Техното какво е? Техното е желязо. А. Аз си ги направих на неръждавек. Бедни да е в Америка. Той е американци ли са? Какви са ти? Да. Аз мисля американци, че са. Да, това. Ми не, аз се държа е така по-прибрана, защото да мога да си я носа. Радиш, защото е това си го взимам, си го носа, онова си го носа. Аз си бачкам сам, разбираш, сам си, да, бе, носа, да, сам си такова. Сега ако има някой да ударя на рамо, добре дошло. Има сигурно.